Колеги, това е презентация на французическа компания Valmar. Като може би трябва да вземем един консенсус в дружеството, как ще наричаме това заболяване. Дразнимо ли е, раздразнено ли е, просто трябва да решим, защото наистина стават на ни обърквания. В случая ще го наричам раздразнено черво в тази презентация. Като наистина синдрома на раздразненото черво е един много сериозен проблем от една страна, обществено, от друга страна, икономически, от трета страна, медийно, от четвърта медицински. Той създава много проблеми от една страна на пациентите, защото те са с нарушено качество на живота и наистина страдат. От друга страна на лекарите, защото ние реално не знаем как да лекуваме това заболяване поради незнанието за етиопатогенезата на болестта. От друга страна, също има страшно много спорове за това състояние, то функционално ли е или органично. И освен това, ние наистина нямаме представа как да постъпим при някои пациенти с това заболяване, защото те не се повлияват от лечението. И поради тази причина, както и доцент Пенчев много хубаво обясни, има такава фондация в Рим, която се занимава с тези проблеми. Ето и плана ни за днес. Първо ще обсъдим Рим 4 критериите за IBS от 2016 година и ще ги сравним с тези от Рим 3 от 2006. След това ще представим каква е съвременната диагностика на IBS, като я ще ви покажа един алгоритъм, който се опитах да направя специално за конференцията. Освен това ще обърна внимание на постинфекциозния IBS, на терапията с фибри, пребиотици, пробиотици и ензими, където ще ви представя и новият продукт на Valmar Biopron. И също така ще обърна много кратко внимание на това, какви са другите терапевтични методи за лечение на IBS. Рим 4 критериите вече бяха споменати неведнъж, като аз обръщам внимание на следното. Тук, в основата, в центъра е коремната болка, т.е. според критериите от 2016. Сега няма синдром на раздразненото черво без болка. Ако пациента няма болка, значи той има де-факто друго функционално състояние или няма заболяване. Другото, което важно е, че честотата на болката трябва да е веднъж седмично. Именно поради тази причина беше направено много така голямо проучване, което искам да ви покажа. То беше направено веднага след пускането на Рим 4 критериите, обявяването им на Digestive Disease Week в Щатите. И то демонстрира в Щатите, Великобритания и Канада, че по Рим 3 критериите, както виждате, честотата на IBS в тези страни е сходна, 10,7%. Но когато използваме Рим 4 критериите, честотата е 5,7%. Тоест, честотата на това заболяване, според това проучване, намалява с 5%. Имаме 5% пациенти, които ние не знаем вече, те са с IBS ли, с друго функционално заболяване, нямат заболяване и какво изобщо се случва с тях. Поради тази причина, един финландец, живеещ в Щатите, през 2017 година направи пък друго проучване, което показва, че 40% от пациентите с IBS, които отговарят на Рим 3 критериите, не отговарят на Рим 4. Но те продължават да имат нарушено качество на живот, продължават да искат да бъдат лекувани, било то симптоматично, защото техните симптоми нарушават ежедневието и не могат да вършат функционално работата си всеки ден. Поради тази причина ние задаваме въпроса, както и този финландец, живеещ в Америка, какво става с тези пациенти. И може би трябва да отговорим по-късно по време на презентацията, пък и вие по време на дискусията. Съвременната диагностика на IBS наистина е предизвикателство за медиците и тук се сблъскват две теории и две школи в тази насока, както и доцент Пенчев обясни преди това. От една страна имаме, така бих казал, американска и британска школа, които продължават да твърдят, че IBS-а е позитивна диагноза. Тоест, ние може да поставим диагнозата, ако то отговаря на Рим 3 критериите в случая на проучванията, които ви цитирам, към днешна дата на Рим 4 критериите и липса на алармиращи симптоми. Даже някои проучвания цитират до 98% точност. Но добре знаете и във вашата практика, че в България, в Германия, в някои пък други източноевропейски страни, като Русия и съседните на нас държави, не се приема тази позитивна диагноза ми по-скоро, че IBS е диагноза на изключването и ние го приемаме след като изключим редица други заболявания, влизащи в диференциалната диагноза. Може би една от причините за това е, че ние нямаме биомаркер за това заболяване, който може да ни помогне да диференцираме точно дали се касае за IBS, но пък най-близкият помощник в това отношение на гастроентеролога е калпротектина,
който, както виждате в цитираното проучване на Фон Рон, в 95% може да диференцира функционално гастроентерологично заболяване, най-често IBS, от органично такова, като има редица така публикации български в тази насока през последните години. Това е алгоритъм за диагностика, който обещах да ви покажа. Най-накратко казано, ако имаме съмнение, че пациентът има IBS и покрива критериите RIM4 и той има някакви алармиращи симптоми или отклонения в параклиниката, трябва да направим добра диференциална диагностика. Ако обаче няма алармиращи симптоми и няма отклонения в параклиниката, то тогава диагностиката е според типа на IBS. Ако той е с констипация, ние де-факто нататък няма какво толкова да правим, освен да преоцениме диагнозата, ако той не се повлияе добре от лечение, т.е. има рефракторен IBS. Но ако е с диария и смесен тип, много важно да се изключи глутенова ентеропатия със съответните методи за това, да се изследва фекален калпротектин, за да се изключи IBD в случая, а пък ако тези тестове са нормални, да помислим за мала абсорбция на жлъчни киселини или пък за лактозен или фруктозен интолеранс. По отношение на постинфекциозни IBS, това е така едно състояние, за което не се коментира много често. Тук много разработки има и професор Стойнов по темата, като добре знаем, че това е едно състояние, което в българската литература се нарича хроничен ентероколит, и то възниква след така в резултат на остър инфекциозен процес на гастроинтестиналния тракт. Патогенезата тук е цялата информационна каскада, която виждате. Интересното е, че то настъпва при 10-30% от пациентите след остър гастроентероид, като според проучване в клиниката по гастроентерология на ИСУ, даже до 44% от пациентите с IBS имат постинфекциозен такъв. Стигаме до терапията на IBS. Важно да се отбележи, че първо, преди да започнем терапия, трябва да обясним на пациентите какво точно е IBS, какво знаем за него и какво те трябва да знаят за него. Видяхте колко така различие има в това, което си мислят лекарите и това, което си мислят пациентите, на един от слайдовете на доцент Пенчев. И да кажем, че прогнозата на това заболяване е добра. Да обясним на тези пациенти, че те ако са с лека форма, дори не е нужно да взимат медикаменти или каквито и да е добавки, защото могат да се справят с диета или с повишена физическа активност. Но при нас в клиниките по-често идват по-умерени и тежки случаи, и затова е хубаво да им обясним, че все пак по някой път, ако те започнат да приемат медикаментозна терапия, тя влияе на симптомите, а не на патогенезата на заболяването, и че най-вероятно те отново след време ще се върнат. Но все пак прогнозата е добра. Ако пациентът е удовлетворен от това да взима медикаментозна терапия и се повлияе добре от него, чудесно, но ако е рефракторен дълго време на тази терапия, може би отново трябва да помислим за преоценка на диагнозата. И стигаме до терапията на IBS с фибри, пребиотици, пробиотици, където ще ви представя много накратко съставките на новите продукти на Valmark. Виждате псилиума, един от тях. За него знаеме много неща, има много опити. Най-важното е, че така пациентите, приемащи псилиум, имат подобрение в симптоматиката в сравнение с тези на плацебо. Същите са резултатите и за пребиотиците, като винаги комбинацията на пребиотик и пробиотик, разбира се, е по-добра, отколкото отделните им съставки. Пробиотиците имат доказан ефект при IBS, това е показано в редица проучвания, но все още не е ясен точният щам, който е най-добър за пациенти с IBS, или пък има доста дискусии по този въпрос. Интересно е, че пациентите, които са приемали пробиотици с IBS, релативният им риск за възвръщане на симптоми е много по-нисък, отколкото тези, които са били на плацебо. При постинфекциозни IBS, де-факто, пробиотиците са още по-силно оръжие, помагат ни още повече. И има проучвания на доцент Наков в случая и колегия, че де-факто приемат на пробиотици намалява възпалението, намалява фекалния калпротектин и съответно води до изчезване на симптоматиката при тези пациенти. Храносмилателните ензими може би са нещо, което могат да помогнат при пациенти с постинфекциозна малабсорбция, при такива с плодуване, а пък и може би при пациентите, при част от тях, които отговарят на RIM3 критериите, но не отговарят на RIM4 критериите. Може би това е един от начините да помогнем на тези пациенти. Именно и тук идва момента да представим накратко с по две изречения всеки един от новите продукти на Valmark. Виждате първият зелен биопрон с фибри,
Той е с индикация за пациенти с IBS с констипация, съдържа 9 щама пробиотици, пребиотик и псилиум и се приема два пъти по едно по време на хранене. Синият пробиотик Биокон отново се приема два пъти по едно и съдържа Saccharomyces boulardii, лактобацили и пребиотик, като индицира за пациенти с IBS и диария или такива със смесен тип. И последният биопрон е този, който е с ензими. Той съдържа всички кръвосмилателни ензими, съдържа 9 вида пробиотични щамове, съдържа също пребиотици и е индициран за пациенти, които отговарят на RIM-3 критериите, но не и на RIM-4 критериите. Понеже времето ни изтича, няма да ви занимавам толкова с другите терапии за IBS, защото те са много добре познати за всички от вас и се базират на съответният тип така, симптом на пациентите. Няма нищо ново в тази насока. И като така заключение, обобщение, мога да кажа, че наистина пациентите с IBS, тяхната диагноза и лечение са голямо предизвикателство за гастроентеролозите. Тяхното качество на живот наистина е нарушено и определено и пробиотиците и друг тип медикаменти намират място в техният менеджмент, както и психосоциалната подкрепа, но това, което искам да кажа като финални думи е, че много важно е взаимоотношението лекар-пациент, защото всеки един отделен пациент с IBS е тотално различен свят. Благодаря ви.